Добър вечер, уважаеми зрители. И тази неделя вие гледате предаването Паралакс. Над 300 рибари ще бъдат прогонени от устието на река Ропотамо. Над 300 човека ще трябва да залечат своето минало, да прекроят своите съдби, само защото някой от сегашните чиновници просто е решил, че така трябва да бъде. Рибарското селище на устието на река Ропотамо съществува от векове. Там има и колиби, които са на повече от 70 години. Колиби, които са предавани от поколение на поколение потомствени рибари. Има колиби, в които е пренощувал цар Борис III, споделял е трапезата на рибарите. Колиби, които помнят бурни, смътни, весели, различни времена. Само че по зла ирония на съдбата или поради чиновническо скудоумие, съвсем наскоро един екоинспектор Дичо Иванов е решил, че 70-годишната колиба на известният рибар на времето бай Георги Папуто е построена току-що и замърсява околната среда. За целта съответно е съставен и акт и е наложена глоба на сегашният собственик, рибаря бай Киро Германеца, а глобата възлиза на 3 милиона лева. Сума, която един рибар трябва, може би, в продължение на няколко години да събере от оскъдния си залък, за да плати глобата. Според рибарите обаче това е само претекст за замърсяването на околната среда. Интересите са на много високо ниво и пак според тях някой от висшестоящите чиновници просто е харесал това живописно кътче за курорт. Дали е това така, сега ние не можем да го твърдим със сигурност. Но по-важното е, че съдбата на тези рибари се намира в ръцете на тези или онези чиновници. Както се казва, царското великолепие и царското благородство е едно, а сегашното чиновническо бездушие е друго. Затова тази вечер ще ви разкажем една рибарска сага, една тъжна рибарска приказка, която за сега все още е с неизвестен край. Сяда птица над късните плажове слиза, бяга подобно на штура хлапак бриза. Пясъчни спомени ронят се пак, вече разчитам предесен знак. Слънцето бавно загръща се в облачна риза. Все по-студена е всяка вълна, ама надежда има една. Ах, морето, не остава. По-наградно е морето, ме спасява. Бай Димитър, ти си един от най-старите рибари тук на устието на Ропотамо. От коя година ловуваш? От коя година ти? Така, аз 68 година, 68 година съм направил колиба тук и от 68 година съм непрекъснато почти, нали, на Ропотамо. Имали сме действително много разправи и с от страна на горските, от страна друга пък от това, от опазване на околната среда. Най-различни. Съдинаха по няколко пътя там актове бяха не съставили. Защо? Защо? Затова, защото съществуваме на река Ропотамо. Затова, защото в първият път, когато съставях акта, съм качил ортака си да ходим горе да си вземем хляб и вода. Втория акт. Затова, че следващия ден нося акумулатор за зареждане горе на това. Той е Балкан турист, има зарядна база. И още един-два пъти така, че отиваме да си вземем ракийка или това не. Бай Геро, ти си един от най-старите заселници тук, а и колибата, рибарската колиба, която притежаваш, знам, че тя е от поколение наред, прехвърлена от един рибар на друг. Да кажеш малко историята на тази колиба, пред която се намираме? Ами, как да ви кажа, бех на 12 години, когато моя баща ми доведе тук. Той беше рибарен и е от Созопол, грък. И беше направил и той една колиба, само че малко по-нататъка. Тогава неговия братовчет Бай Георги беше в тази
колиба. Мой баща живееше дълго, преди 8 години той почина, аз се я поддържам и продължавам да я поддържам тази колиба. Нищо не съм изменил, тече навсякъде. Нали, тя се личи, който дойде, казва, това е много старина, тук доста филмове са правени с Коканова, даже филм е правен, нали, тогава се спомням. И реших това нещо като антика някакси да го запазя. На времето, когато са теглили грип или с аламаните, когато са пребивавали при лошо време в реката, пристигал сутрин рано цар Борис на кон. Сам, така, тръгнал да види устието на Рапотагон, да види рибарите и да изяде една чорба от барбун. А от тогава и този барбун го наричат царската риба. По тия времена той се интересувал от тяхния живот явно, защото от приказка на приказка, пък и от това, което виждал как се мъчат с вкарването на аламаните и изкарването при затлачване на реката, и е питал какво искат да им направи, нали, тук нещо да не се мъчат тъй. Тогава са му казали, че е нужна една буна да се направи, с нахвърлени камъни от лявата страна на устието, така че да може водите да се изтичат по-силно и да може, нали, да се удълбочи самостоятелно реката. И това го е направил, и оттам идва и наименованието царската буна. Какъв цар е това? Ако ще е цар, се даде пари да вземе пиене. И как няма да даде? И тут звали на тестия адютанта. И пък подвига да Коста, да, чуждията. Коста, се катиш на лодката. За всичките пари ти на Киприя, там на Приморско. За всичките пари си купиш. Ще купиш пиене. Какво ти однакъла? Да не върнеш пари, ще ги вземат обратно. И както отива, не натварва лодка с пиене и се връща. През това време те го фащат правят чорба на цар Борис. Ма никой не вярва, че е цар Борис. В начало. Той е в ловен костюм, как ще му вярват? Не, он не вика, да ще ви дам пари, къде си купиш. Той е дека закачен тук. Слушай, мълци си обрахте банка. На стразарите няма къде, на горс няма казвам. Мълцете сега, седи си тук сега. Няма да кажем. И усъмът те спали долу. Добре бе да се увериш, казва, имате ли някое желание да ви направя това, което искате? Мутра, съпи си за цар. Не си цар, бе. Карай се тъй в момента. Едно кейце, ако направи сгоре, кейч, т.е. бетонния кей, който е царския кей, се казва. Тук след остри завой. Висълска. Сте признаем, че си цар. Мина 3-4-5 дена и намална пристига. Кой е бай Георги Пъпът? И баси мама, да всяка и се ме сдързат. Он какво каза, път да не би да бъде цар. И качаш го на моята, ела да кажеш, каза цара на праща, да кажеш къде искат да направим кей, бетонен кей. Пъпът гледа пак не вярва. Си му отвикат, то се видя. Си му отвикат. Маскара. И пак Коста се казва, маскара Коста, защото ходил по германки едно време. Ще заключите колибата, това хубаво. Отива догоре да покаже точно къде да се направи кея, къде искат. Защото фастаме някой риба. Сега като фастаме риба, сега няма къде да я сложим. Сега лодката бум-бум и се пробива. Там камъни има, той не. И отива каза им къде да правят кея. След 3-4 дена пристигат на бригада. Тук почват да си минат, носят тази идеи. Стъпала, дялата се го иба в момента, пускай беше цар. Беше цар. Вей, ко ще стане сега? Обаче след известно време идва цар Борис. Пак го посреща вече обаче. Вече го знаете, че е цар Борис, нали? Хубаво момче, казва Билба. Ама като гледне мутра. Няма вид на цар, бе. Кой си го познае, че е цар? Не е цар. Няма мутра на цар. Мутра става по-свежномена на цар. Той беше живата, дет сега съвест тук на река Ропотам. Колко е спасял, колко е рибо. Ако вземе да хапката в устата му да вземеш, нали, устата му. Аз не го помня. И тъс колиба сега, която е Киргизстан съдата. Папът оттам е живял 40 няколко години там. 47-8 години. Знам, че ти е съставен акт заради тази колиба за 3 милиона лева. Това е площ, да. 3 милиона и 50 хиляди е глобата, а 3 милиона, че съм повърхностно унищожил тук 160 квадратна място. Аз не знам какво съм унищожил, нали? Аз знам унищожаване с масла, с нещо, което... Изсечение, трайни насъждения и така. Да, това всичко се е нормално. Че съм засял тук някой корен домат, то от едно време баща ми го сееше.
И аз продължавам да го сея, то се е нормално, нали? Самота, нищо не унищожавам. Колко са в момента рибарите тук? Знаеш ли колко човека сте? Колко са рибарските колиби? Най-малко... рибарските колиби Да. са 34. Аз ги броях с един от Реопса. Един господин, този, който ми състави акта. Срокове някакви дадаха ли ви? На никого нищо не е казано. Нали, само искаха да знаят колко колиби сме. И аз дойде тук при мен, то всички тук идват сега, нали, хора, приятели, близки, има много и всичките ги водят тук, както и господин Видев, неговите хора, нали, след това МВР станцията от Созопол, всичките разни генерали, работи, Баклут, всичко тук ги водят при мен сега. Някои от документите, които бяха фигурирали в 62 година, в 82 година подновени и в 91-2 година отново подновени, но тия, които са ги подновявали, не са обърнали внимание, че на устието на река Ропотамо има свързвани съдби на хора. И тук трябва човек да се позамисли малко какво са гледали, когато са подновявали тия документи. Нали, само растителността, само опазването на природната среда. Това ли е най-важното за тях? Съдбите на хората? Къде са? Нали, това всъщност какво аз ще казвам на моите внуци в бъдеще, като приказка да продължи. Нали, единият вариант до царско време помогнал на хората, тоталитарно време загражда, разпределя. И третия вариант, докарахме си до демокрацията и изгонихме рибарите от Ропотамо. Това е край на една тъжна приказка. Да. Тъжен край на една приказка. Много тъжен край на една приказка. Ропотамо, видяхте местото, то е нанос, това на което сме направили колибите. И няма нищо общо с водната, това с пясъчната лилия или с нещо с гората. Там отделно си има ограда от другата страна. Ние им закачим животните, даже помагаме на горските в смисъла, че идват... Добре, кой има интерес да ви изгони? Задавали сте с този въпрос? Ами, според мен имат интерес някои хора, които искат да правят печалба от тази цялата работа. Но в същия момент нали, те искат да освободят местото, може би от труда на питници, да правят тук дюни и такива работи, нали, и един и двама ще се облагоденстват, а пък... Чули ли сте кои са тези хора? Какво се говори тук между вас? Абе, как да ви кажа, те се пускат приказки най-различни, но аз лично не съм сигурен, че имало замесени хора отгоре и така нататък. Нали, това, което не мога да дам гаранция и не го знам, не съм го чул лично. Другото, което нали, искам да кажа, че... Някои бургаски депутати търсихте ли по вашия проблем? Ами ние по нашия проблем направихме едно събрание тук между рибарите и решихме да се обърнем към областната управа първия път. Нали, да се мине по каналния ред. Областната управа? Обърнахте ли се? Не, какво е отговор? Записахме се там. Записахме се и чакаме ден да видим как се процедира по-нататък, нали, върху нашия проблем тук. Тая природа стана много ценна. От векове природата си е същата, но ценна стана за някакво определен тесен кръг хора. Тесен кръг хора казаха, че тая природа може да бъде за някой само. Говори за елита. Имам предвид това, нали, че тук много ценни видове и ние, които сме разположени на 2 декара место, ги тъпчем и ги разрушаваме, и ги унищожаваме. А де-факто, ако искаш да знаеш, де-факто за тези 30 години ние имаме тук и с този поне 30 пожара изгасени. Пожари от диво кампирани, което е позволено в България на чужденци. Палят огъня, печат миди и заминават. И гори след това. Като духне морския, гори, ето тук е горяло. Ето тук до тези скали по-отгоре. Да. Аз доколкото разбрах, тук постоянно ви съставят актове горските, заради навлизане с лодките в тук сама... Това е проблем не от днеска. Съставят са актове примерно през лятото на лодките на Балкан Турист, които возят туристи. Защо? Вижте сега, нашите лодки са мънички. Те газят 40 до 50 см вода. Те не влачат вълни. Докато лодките за разходки, които правят
туризъм, организирания туризъм, стопанския туризъм, те товарят 50 човека. Те са грамадни. И те като вървят по реката на пълен ход, отзад разрушават бреговете. Те ерозират, вълните им ерозират бреговете. Те унижават екосистемите. А рибарската лодка, те няма работа нагоре. Ние ще излезем по реката за какво? За хляб, за вода. Докладинчето, ето. И нощи ръке. Така. И да си пазарим, нали? То и е ходенето. Ние да си правим кеф по реката не ходим. Ние отиваме при нужда. При нужда. Нашата стоянка е тука и морето. Защото работата ни е морето. Докато оние лодки, една лодка на ден прави 10 до 15 курса. Значи, отиване и връщане. Представете ли си 10 лодки, постоянно така в реката? Какво става с тази река? И седнали някой да риват за реката. Ама погледнете другото, бе. Ако искаме да спасим реката, да я спасяваме както трябва. А не да мачкаме слабия, да мачкаме това, което няма от никъде опора, а силните да трупат мангизите, нали? Като един билет на един чужденец е доста хиляди лева. 50 човека, смятайте кой е един курс. Но там падат пари, нали? Капитала не признава екологията. А рибарите, дето са бедни и дошли да хванат тук радуши 10 на 20 паламуда, да се нахранят семейството, те са лесни. Ще им вържим ръцете, ще им ги щупим ръцете и да се заминават. Ако сега тръгнат да махат тук колибите, вие рибарите нещо, какво мислите да правите? Ако тръгнат да махат рибарските колиби, ние рибарите, как да ви кажа, сме рибари, обаче ние сме най-долу. От рибар по-надолу няма. Може да се напием и случайно и да направим някои глупости. Възможно. Но това, което до сега, нали, ставаха актови работи, буклуци, но такива като те, с които ги правят, това е невъзможно, както каза господин Михалчев, нали, и просто не мога да си обясня. Ти какво, ако имаш възможност, би казал на тези правителствени чиновници? На тези чиновници мога да кажа, че те не трябва да забравят, че сега са горе. Защото живота е една стълбичка. Качва се горе и отгоре вече не може да се качи и изведнъж пада. И утре тези чиновници и те може да падат. Правителства никога не са тези, които командват сега, никога не могат да бъдат да се западе стола. Знаете, 4 години мандат. Всичките хора риват. На тези хора риват и бащите им, и дядовците, и жените им, защото глада е голям в момента в нашата държава. Всички го знаят. И те тук в този момент, когато те искат да фанат някой левчи, идват и натормозят. Всичките тормозят. Нали? И тези хора утре не знам дали ще гласуват за СДС. Смятам, че това е направо отвратително. Направо отвратително. Да не кажа, че е погрешно. Направо. Подигравка с труда на тези хора, които са тук. Тежък ли е рибарския занаят? Той е най-стария, най-древният занаят. Той, че е тежък. Морето обича смелите, обаче не и кретените. Обаче, като гледате ръцете на рибарите, елате с нас да влезете, най-вече като фърляме мрежи. Или като дърпаме чепарето. Един ден елате с нас, само се поразходите, да видите как се вади хляб от морето. И те скоро са дошли не от удоволствие, и не за удоволствие, защото ще да изкарат някой парче хляб, да изкарат някой риба, да направят някаква консерва за зимата, да има да хапат. Защото 90% са пенсионери, тук 90%, има и млади момчета, но работа нямат. Нямат работа и са дошли тук все пак да припечелят нещо. Това е истинското положение. Какво да говоря по-нататък? Бих им казал да дойдат при нас тук, да влязат един ден, 2 дена с нас в морето, да видят как се вади хляба и да видят тогава актови ще се стават или няма стават. Какво замърсяваме ние околната среда? Тук вижте, какво замърсяваме. Какво разваляме интериора тук на река Ропотамо. Това е действително единствената плавателна река вътрешна в България. Ропотамо. Това е спасителна река. Ние винаги сега, като излезем в морето, гледам да излезем да се спасим. Винаги имаме едно на ум. Как да избягаме. Защото ето да. Онзи ден са отдавили 2 души. При това са отдавили още 3 души. Още. Станаха 5 човека. Това са рибари, които са влезли като нас в морето. Са дошли да изкарат някакво парче хляб. Тук е най-удобно за спасяване, да кажем. За спасяване на кожата в края на краища. И най-удобно, защото е по-близо тук, да кажем, още докато излезем, на 10 минути почнем да рибуваме. Зато и хората стоят тук на палатки, зато и теглят като направо, какво да кажем, баратски живот.
Да могат да изкарат парче хляб. Това е истината и нощи ръки. Ако, не дай се Боже, изгонят от тук, ти какво ще правиш? Къде ще ходиш? Ами аз точно това исках да ви кажа сега. Те са актове последните, които направиха, те са нещо безбожно. Те са силата на... аз не знам как са спуснати отгоре и как са наредени от кого, но те са същата сила на нарушителите, примерно Слънчев бряг по пяска, където строят, нали, правят такова ресторанти и така нататък. Събарят ги, плащат си актовете, 20 000, нали, на квадрат, но хората варят много повече пари. И да речем сега той, ако изкарал 10 милиона или 15 милиона, примерно казано, 2 или 3 милиона ще плати, до година пак строи и не го бърката с работа. Ама нашата работа е много по-различна. Със същата сила закона на гази и нас. Това е лошото, нали, което се получава. А какво бих правил? Нищо не мога да правя. Аз вече толкова години, аз нямам ни трудов стаж. Имам 9 или 10 години с казарната зона. Друго, само морето, аз друго не мога да правя. Не виждам какво ще правя. А пък махнат ли от това место, те по смъртно не могат да намахнат, според мен, защото той няма къде да се отиде. Его виждате какво стана в Бургас, изгониха лодките от Бургас, пратиха ги в каналите там, стана една цигания, една далече от града и така нататък. След като се пенсионирах, трябваше да се помисли и къде инвентара, който цял живот съм го създавал и сме събирали с така да се каже, последните скътери пари за тия времена, когато се пенсионираме, да може да се помагаме с каквото ни останало, нали, от времето, когато сме учили това занаят от бащите си. И сега изведнъж трябва да се чудим къде да се сврем, за да бъде угодно на някои хора. Това топче, което стои пред тази колиба, ще гръмне ли? Идва време. Над него може да се сложи едно друго, по-малко топче. Какво символизира това топче и от кога е? Това от морето изкарано, това филм са правили някъде и е пиратски кораб. Завили са кораба и това понеже дървно и остава в морето, си го намерим в морето, си го носим тук. За интериор сега хубаво, на всички такова. Междувременно слагаме обаче и заряд вътре и като искам да гръмим, с пушилката, бол, нали? И прави пушилка. Като минава малуната, чужденците снемат красотата. Не снемат жабите и змиите усреща, не снемат тук колибата, лодката, това топче нищо. Че има живот. Че има живот тук, не е само мъртва природа. Красива, но мъртва. Рекламните материали на Балкан турист ги има в цял свят, тук. Тази колиба. Тая колиба. Други, защото ги изметаха тук, няма, развалиха ги. А долу там не се вижда, там лодките въртат и ги връщат обратно. Там е резервата, те просто знаете ли си есента? Цяла лодка, чужденци и всичко маха. На хора маха. Здравейте! Рибарите също махат, поздравяват. Ето е контакта. Нали, чрез разстояние, но живия контакт между чужденци, но хора. Това са хора. И на жаби, змии и коснурки има колко си нароптал. Но никой не ги снема тях. Но никой не му прави впечатление. А всички снимат на хубаво. Рибарска колиба. Хубаво. Аз съм носили за чужденци, ми носят отвънка списание. Тук на река Ропотамо рекламните материали на Балкан турист. Моята колиба тук. Кобадински е на гости тук, на местото. Къде си ли Пенчо Кобадински? Пенчо Кобадински стои на моето место, а бай Георги Папуто на твоето место седи и сега... да договарям, Пенцо! Зеко го знаеш? Кой Зеко? Он е там, дето писи вестника. Зеко Спирдонов. Дето писи вестника. Той каза Зеко, той къл няма. Взел да писал, имало пилин на реката. Какъв тъс пилин? Той горци не става. Той горци кай, ни ракия става, ни вино става от него. Имало, казва, 3 вида костенурки. Къде са видяли тези 3 вида костенурки? Има мъжка, има женска. Пидерас костенурка има. А Пенчо, очалата му изпотени от пикане, жена му тук са за корема. Ой, 3 вида кай костенурки. Има мъжка, женска. Ама пидерас костенурка има. Рядка къпие, рядка. Един път идва отгоре. Тук сте! Тук сме.
Али, Госьо, фащам въжето, иди сега папуто, обаче имаш и една тайфа, тук остана много пиени, папуто, и се бакалам сега. Давай, налага ми. Додарето се качва в лодката, ще бурва водата. Време, папу, държа го за ватенката по студено време. И извадахме го и седиме го, облягаме го с него. Момент сега обаче. Викам събличица. Какво си ма сториш? Няма зими за тебе. Соли ега ще гледай с работа. Да, ама аз моряшка фанелка, да, му гъщета. Няма. Няма зими за тебе, какво си ма сториш? Не гледаш си цели птини, той е вълнага към дай да изпираса. И с копата го залям чинето му трака за един за разстояние. Зини няма, вика. Какво си ма сториш? Да. Капия. И нашия сега облечен, обаче бивка, не отива си на колибата, спи други ден, се гледа, така, Моти да. Други гледа подполковник. Униформа. Идва тук, какво ме сторехте? Какво беше той? Ме сторихте нещо и се Ама майта. Ние говорим тук с господин Симеонов. Той също, аз го питах лично, викам, вие бургазлия ли сте? Той вика, да, Кореняк. Викам, щом сте бургазлия, трябва да помогнете на нас бургазлиите тогава. Нали, на нашия град, не само бургазлиите, всички от които са рибари. Нали? Те тук като дойдаха преди 7-8 години, кога беше да правят резервата и биха колчета, аз бех тук. И им казах тогава, господа, тук това е мочурище. Ако правите резерват, правете го тук по дюната. А това тук 3-4 декара, дето сме, нали, заградете го. Ние сами ще си го заградим. Тук, ето, до там беше тази година, март месец, наводнението, водата. Това всичко е под водата. Всичко. А тези хора, когато резервата го правиха, те въобще не ги интересува това нещо. Би трябвало да се съветва с рибарското съсловие, да помогне. Байкера, искам да те попитам нещо друго. Какво количество паламут трябва да изкараш, да го продадеш, за да си платиш акта? Ами, да знам. По сегашните цени? Беше 1500 и толкова е сега паламуда. На 3 милиона, аз не мога да смятам, моето егене вече порасна доста. Нали? И не мога да смятам толкова бърже, ама ако е на 1000, нали, 1000 паламуда, по 1000 ля са 1000. Значи 3000 паламуда. Ама 3000 паламуда фаща някой рибарен, който е абсолютно много специалист. Нали? Това е рядкост. Много рядкост. Много голяма рядкост. Това е невъзможно. Пък го говорим за пенсиите, Тук беше колибата на Бай Валентин. Интербригадист от Испания. Лежал във френските затвори. Оженва се за французойка. Имаше и има, те са живи и здрави, може би още, 3 сина. Роже, Колон и една дъщеря. 4 деца. Последните години на живота му минаха тук. На това место. Той рисуваше красотите на работа му. Видя какви хубави картини, какво нещо, каква душа. А тук край него, в тая горичка, се правеха палатките на рибарите и сента по риболов. И той им беше като баща. Бай Валентин. И имаше си работилничка, менгеменци, туно и на когото потребва нещо, инструмент, това и онова, при него. Защото не можеш в лодката да носиш всичко, нали? Бай Валентине. Уважавах като баща, повече от баща. И той ги уважаваше, обичаше ги като свои деца. Тук се скатаваха на това место от бури, от дъждове при него. На Мокръца, при печката при Бай Валентин. Там се суши. Лека му пръст, голям човек. Да почива в мир. Човек с голема буква. Идва един професор, намазан пехливания такава в София, викам, Дядо Георги ще ме закара, ще искам делфини да видя. Да направя снимка на делфини. Ма той колкото е висок, толкова е дебел. Като ако си поцерпиш, ще закарам. Пък той е грек, нали си говори така за човека. Ами черпя голяма работа. Кача го на лодката. И тръгват сега сама татка. Обаче он е малко кърпиден безоклея. Ще купя една хулиганка. Хулиганка на времето мъж, хулиганка по 300 грама. Маскара, аз и бензин си горят тук. Ти си ми дадеш една хулиганка, аз ще ти казвам тебе.
И отиват навътре, по едно време цапат се, делфините излизат на среща. Почва да оня снимат, възхитен тойни. Бай Георги, слушай, ти казва, ходил си на театър. Нали се връща по това. Какъв театър на Ропотамо си намери, кай си тук? Няма артистки, идвали са артистки, но на театър не съм ходил. Добре, ти чел ли си ели коя си книга? Каква книга си чета? Аз не мога да виждам кай сега тук. Какво си книга с такова ще. Хубаво. Ма ти Ромео и Жулиета чул с нещо? Къде е Ромео и Жулиета? Там няма за Ромео. Може да има някаква Жулиета тук, а има на Созопол една, се казва Жулиета. Добре. И така и пълната живот си го изгубил. Ти нищо не знаеш. Понятия си нямаш, казва ти от живота, какво представлява живота. Това е кай култура, това е това. Потока, са тъй бъв мен тази тя. Малко челка не ти е издал. Сега професоре, случайно знаеш да плуваш? Що? И да буре. Ми не знам. Като си не знаеш, моя плуването живот отиде, че не видях Хамлет, Мамлет, не съм ги цял там Золета, Амулета, ма аз знам да плувам. Аз си изляза на брега. А ти си се отдави с кай сега тук и той вади еврото на това от лодката. Той една тапа сложи на отзад. И почва да бълбука водата. Бъл. И лодката са пълни. Но не е паника. Професора ще скочи. Къде? Не може да скочи. Много, моля се да говори. Каквото кажеш, колко поискаш, моля се, не. Секунд. Си го сложа пръста сега да запусна тази дупка. Ама си ми изсъхне пръста. Си трябва да го резат сетне. Един пръст си го зерта масама. Си вземеш една каса ръке, 2 ще взема. Да не забравиш, де? И аз пия обитам. Мадам, аз ръке така е пия на комбинезон. Иначе лимонада да вземе. Лимонада, тук червено имаше търбета там. И той го смеса полънта, ще ръке, полънта. На комбинезон. Който комбинезон? Аз знам как да го пиеш. И вземи си малко паметка, де? И паметка вземи си малко. Готово. Вземи вътре касички. Аз се то спръзвете си го реза, то свърши. И пъпото слага неврото и почва с помпата да хвърля водата. То се пристига вече. И ако си знаеш, каза, ако ще ме износиш, вижте му, Господа накази. И го не вика, сега, дай да пратим някой да вземе, нали, ракета, да вземе. Не взимал 2 каси, една каса му взимал ракета, нали. Взимал му една каса, обаче кола ли беше там. Тази бакула за кого взима, бе? Аз такова с нещо не пия. От червеното си вземе червено, бе. Търмета там, какво беше? Прави комбинезон. Той се ракета смесва с това. И ракета, донесъл му и това и памет. Донесли се отгоре, дал парите. То с втори път, като дойде обаче, професора към слушай. Тому да прекараха към себе. Да, аз видях кай бълбука направо. Бе, ще потъним кай, лодката са пълни, кай да имаш една перева. Той е стаха очите големи. Както е, друг случай имам тук скоро пък, не скоро преди пак 4-5 години, пак рибарски случай. Един намазан пехливанин пристига тук, аз пристигам с лодка, чака гости на долата. И взимах една шепа кърда и почвам да се фащам. Той стои тук с 3 спининга. С столчето, с читалчета, така сложени, спинингите. Шоп. Здрасти, викаме колега. Той не ми обърна внимание, кой вика, той ба проста кой си. И аз почна с прътовите. Тук кълве от ке... Кълве е едно след друго. Не мога да пуснеш въдица. И моите гости не долу, към някакъв към 5 половина, към служение. Като си отиваш към аз да ми тая риба. Колега на Квастръвка и фащаш, бе. Викаме, ти си можел да говориш, бе. На свинско ухо. Сериозно? Вади една чанта, бе, там муха, не знам бръм. Въобще тия мухи и бръмбъри, въобще тая работа. Тук Ропотамо викам тук, на свинско ухо го хващам. Това кай не го знаех. Това не го знаех. Викам, не се преснаеш, че не го знаеш. Другия пристига на Амаза, с прихливането от раницата, една голяма раница, запотен 2 реда под потече от това. Това кай Бургаста, нищо не прича, в град е, бе. Обърна кай града. Там до гарата един ресторант, надай кай на ухо и един крак. И колегата тук подполковник Костов, тук в Рикоце, виж ще оправи мизето за това заривата. Но една така и червен пипер, сол. Чакай, бе! Нали за рибите? За риби, но знаеш ли викам турско значи? Бълък. На го се вика бълък. На турски риба, нали? Значи риба бълък. Ами бълъци викам ще да трябва да. Дичи си чая къла викам тебе, ние да фащаме попче с такова със свинско ход. Мама прикарах тя. Аз казвам ви каням кай 3 часа из Бургас да търся Интере ходил да вземе. Един си чеше, си голям рибар. Славил се такъв. Аз кай ми седим, каза, сега, какво да ти кажеш, авторитета? Като занеса рибата. Още като занеса рибата, 3 кг, аз попчета му дал на това. Ама тако, сега само да ни кажеш на някой други, които ме познаят в министерството, в вилата на това, тук на Приморско. Не казваш, че се изложи Ептен. Вие сте тук дълго време през годината. Голяма част от годината разбрах, че ти си тук.
Така, замогнал ли си през това време, след като се занимаваш толкова години с рибарлък, замогнал ли си? Ами това не мога да кажа, ако може някой рибар да каже, че е станал богат. Вие знаете поговорката, че рибата е казала, който ме хваща, колкото люс пием на гърба, толкова е мина газа, с извинение, грубо казано. А пък който ме продава, обратното, толкова жълтици в джоба, нали? Богат рибарен не съм срещал и не предполагам, че и няма такъв. Но все пак това е един поминък, който без него не става. Как се почувства, ти лично как се почувстваш, ако в един момент ти отнемат възможността да бъдеш рибар, да се препитаваш? Знаете ли, аз ако трябва да се проста с морето, просто не знае как ще го понеса. Трябва сигурно... Трудно ми е да кажа. Не мога да го преживея сигурно. Не мога да го преживея. Цял живот съм бил близо до него. И едва ли ще... Приказката, която е по-точна, че бих си сложил главата в торбата. Жалко е да си говори така на това време. Но ако трябва, ще се борим. Просто ще се борим. Това защото времената се минат и документите трябва да се минат в интерес на хората. Не в интерес на имащите и можещите. В интерес на тия, които гледат как да се изкарат прехраната. Това е. Струва ми се, че... Момчета, морето се тъжи за лятото. И всяка идваща вълна с пенливи пръсти рови пясъка да търси скрита топлина от лятото. А пясъка е уморен, изтръпнал в есенна тревога, студен, като ръка студен, а ръка протегната за сбогом. Това е съдбата на морето, съдбата на моряците. Като дърне китарата да видите какво става. А всяка идваща вълна. Както вълните идват, такава е и ритъма. Пенливи пръсти рови пясъка, да търси скрита топлина, а пясъкът е уморен. Това е жестока песен, бе. Ама, представяш ли си я песента и Неделка с камерата да дава вълната как лежи и рови. Любовта, която си отива, а там на бака седи един моряк. Един моряк от ужас каминява. Лулата му изпуща синка в дим, че истината само виното познава. Струва ми се, че много хора тук ще им вържат душите, ако трябва да напуснат този район. Или както и на много филми сме гледали, старец от село го вържат в един апартамент. Не го вържат, искам да кажа, да се затворят в един апартамент. Как ще преживее той? Такава е нашата съдба. Да ни вържат по апартаментите или да се приберем из къщите си, да се занимаваме с какво? С каквото не можем. Можем да си вадим хляба от морето. Съдбата чука. Съдбата хвърлила е мрежите и впримчила душата на рибарите. По лодките погребена се плъзва, невидима нахълтва в колибите. Сърцето на рибарите пронизва седефения блясък на душите им. Реката няма в кой да се огледа. Душата на рибарите е празна. Душата на рибарите е мъртва. По-мъртва
от отдавник. И така, госпожи и господа, в края на предаването редно би било да зададем няколко въпроса. Кой се опитва да унищожи живата история на Бургас? Кой се опитва да смачка един невинен свят, дошъл още от древността и оцелял до наши дни? И защо в един момент се оказва, че спазването на буквата от закона, стриктността на чиновника е по-важна, отколкото 300-та съдби на тези рибари. А нека не забравяме, че това са бургаски рибари. Нека не забравяме също, че Бургас загуби своя облик, откакто се превърна в промишлена, индустриална, воняща яма. Единствено там тези 300 бургазлии упражняват онзи древен занаят, наследили от своите бащи и деди. Как така един екологичен инспектор съставя акт на собственика на колибата, който е наследил още от дълбоки времена? Колиба, която има 70 годишна история. По тази логика, въпросните екоинспектори биха могли да съставят и актове и констативни протоколи за това, че някой е построил, да речем, долмените в Странджа. Формални поводи винаги могат да се намерят, но питам аз, колко акта са съставени, да речем, на Нефтохим? Колко акта са съставени това лято на незаконно построени ресторанти по плажната ивица? Защо инспекторите от регионалната инспекция по екология не се заинтересуват около къмпинг Веселие, как се изнася и се разрушават дюни, изнасяйки пясък? Обикновено се нападат по-слабите, тези, които не могат да отреагират. По-силните се оставят свободно да плуват, така както е, разбира се, в морето. Големите риби обикновено не се закачат. По-важното в случая е, че може би се натъкваме на факта, че някой друг висшестоящ в момента правителствен чиновник е решил, че тези рибари пречат на нечий бизнес програма. Аз съм сигурен, че след това предаване ще има и политически сили, които да се заинтересуват и да застанат зад гърба на тези рибари. Защото ясно е, че идват избори. За тези 300 бургаски рибари стоят техните семейства, техните деца, техните близки и приятели. Тоест, очертава се една сериозна електорална група, която би могла евентуално да гласува в тази или онази посока, с тази или онази бюлетина. Така че, правейки си сметката, въпросните господа, ако наистина се заинтересуват от проблема, то биха могли наистина и да помогнат на тези рибари. Аз нямам какво повече да добавя от себе си, освен факта, че истинският политик е политик не когато седи зад големите бюра и зад гръмките фрази, а когато слезе долу сред народа и живее с тегобите и проблемите на този народ, който го е издигнал. Дами и господа, благодаря ви, че бяхте и тази вечер с предаването Паралакс. Екипът се разделя с вас и ви пожелава спокойна вечер.